Много съм доволен от системата. Проста, елементарна. Водата си вари добре. Акумулаторчето, помпичката да ми е спокойно на главата. Би стои цял ден на работа, картачи и перфоратори. Тук да ми се надува главата. Честно да се призная, не очаквах да е толкова добра комбинация. Отводнителна помпа с акумулаторчи и цолопълна драга. Не очаквам чудеса. Чудесата те в България не са сбъдват, тъй че като цяло доволен съм от системата. Доста добре се работи помпата. Акумулаторчето голямо, 105 ампера, че много дърпа тази помпа. Драгичката малка, лека, удобно за транспортиране, за сглобяване. Интересна инструмента. Не ми се мъкнат някакви помпи тук да ми надуват главата. Но зато и бягаме от града и от хората. Да се починим малко. Да, ще направим сефтието днеска. Т.е. всъщност го правим, де. И накрая ще видим какво се случва. Заслужава ли си или... Аз вече видях няколко добри златинки, не мога да кажа, че не е пуснало сега. Общо взето тук няма нищо. Една златинка дали има. Всичко остава в тази синята. Което е много яко. Даже и ти моя изобщо не го промивам. Всичко е в синето, ама някой микрон може да е останал, да е паднал тук. Сега ще я промия. Ще я видим от горе-долу. Правя по 15 на минути работа. Ще много горещо не се диша. На 15 минути спирам да видя какво се случва. Сега ще видим какво е станало. Стига толкова. Ще за днеска 4:20 направо ми се запали главата от слънце. Изядаха ма комарите. Ева. Копахме си. Горе-долу. Хвърляхме днеска. Не му видяхме цвета. Колкото да е, толкова. Дам на сянка малко. Може да се кажем, че сме много доволни. Ама все пак. За те сме дошли. Да му видим цвета. Горе-долу това е. За от 12 до 4 с доста чести почивки. Утре пак.